Алис се ражда на 3 януари в 5 часа сутринта. С перфектните размери от 3 кг, 180 грама и 49 см. Родена е по естествен път. Тя е първо дете в семейството на Бюлент и Мелвин Юсеин. Много хубаво чувство. Най-хубавото чувство на света. След Алис в акушеро-гинекологичното отделение на Хасковската болница са се родили още две бебета – момче и момиче. Родените бебенца са живи и здрави, доносени. Майките като родилки се чувстват много добре. Двете бебета са родени по нормален механизъм, едното се роди с секция. През изминалата година тук са проплакали общо 822 деца. Те са с 5 повече от предходната 2019-та. Момчетата са с 17 повече, отколкото момичетата. Което е прецедент, май? Не. Обикновено, ако се върнем в годините назад, горе-долу се движат 50 към 50 ражданията, момчета и момичета. Според акушеро-гинеколозите, пандемията вече оказала влияние върху прираста на населението в Хасково. През месец декември 2020 година в болницата са се родили 94 деца, двойно повече от всички останали месеци в годината.